Здравейте! Имаме промяна за албумът Asos до безкрай, и те са. Песните са 7 и една от тях не е издавана. Албумът ще е на 20 октомври. Албумът ще качи да Тони Хекс, там ще откриете албумът от певеца Asos и неговият бенд. Албумът разпространява Pixar Records. Медиин партньор. Вентиви.